Треба да има само три региона всичко. В смисъл, примерно, английски, италиански и френски, толкова може. Повече региони не може. Кой да кажеш? Слушай сега, трябва да са три, точно три. Не можеш да използваш повече. Не можеш по-малко, трябва да са точно три. Така, сега мисля, че ще мога да направя тъпото SBC на футитата. Съжалявам, не е тъпо, да не кажа нищо лошо, защото може да ми се пари нещо лошо. Ще разгневя всичко. Така, CF. Има ли кемистри вече? Има кемистри. Готово. Вече официално фолдърът ми замена. Бето официално фолдърът ми тук, що се тръгна. Защо е? Поне имам сон. Защо е, брат? Буквално 2.92 Team of the Week в момента. Единият Хюн минус сон, другия Хари Кейн. И двата са фолдъри, брат. Аз съм много лоши, ще ги съм метна. И така.